Здравейте, аз съм Галина Петрова и имах удоволствието и честа тази година да бъда част от българското участие на Световният културен фестивал, който се проведе в столицата в Вашингтон. За мен това беше едно незабравимо преживяване, което ще помня до края на живота си. Имам чувството, че не само все още съм настръхнала от звука на каба гайдите, а и сякаш земята под краката ми все още трепери от стъпките на танцорите около мен. Аз имах честа да поднеса и да нося в ръцете си традиционната българска питка и да я покажа на целия свят, на нации от целия свят, които бяха на този фестивал, за да се представят. Пред очите ми имаше стотици хиляди, които ни гледаха наживо на най-малко 60 екрана, точно пред сградата на Конгреса. Това изживяване не може да се опише просто с няколко думи, но искам да благодаря специално на главният хореограф на цялото събитие Ирина Гочева, която си представи и имаше цялостната визия за всички тези танцори на една сцена, и то толкова голяма, и на организаторката Деница Батежда, които лично ме поканиха да бъда част от това представене. Никога няма да го забравя. Сега ще ви отведа зад кулисите на голямото приготовление. Само да ви покажа. Ето тук. Са нещо са лекални. Ето тук се приготвят момичетата, някои от тях. Ето ви къде са. Тук са няколко танцорки от ансамбъл Верея. Продължаваме нататък към останалите танцори с традиционни облекла. Тук около мен се завиват пояси, оправят се забрадки. А тук, уважаеми зрители, се прави импровизирана гримьорна. Хванахме се, колеги. Това е Пепи Петров, ръководител на Лудо Младо Бостън, и Мариета Мирчева, Деси Йорданов, която е ръководителка на Жарава, Вашингтон. От моите сънародници, българи, които живеят в Щатите, всички от които дойдоха на абсолютно доброволни начала, да направим това първо порода си участие. Благодаря ви на всички, надявам се това да не е последното ни участие и да продължаваме да представяме нашата прекрасна родина по същия начин, достойно и грандиозно.